Привет на всички, аз съм Преслав и добре дошли в моя канал за готвене Ninja World Kitchen. Идеята за това видео ми хрумна поради факта, че при направата на маслени кремове и лицеувки оставя челта си, а повече от вас знаем, че може да се направим яйчен крем, може да се направим крем брюле и реших да комбинирам шоколад и крем брюле, за да направя шоколадово крем брюле. Честно казано, рецепта се получи повече от перфектна, затова реших да я споделя с вас, приятели. След всичко казано от мен, нека да приемем към днешната рецепта шоколадово крем брюле. Да започваме. За тази рецепта, както обикновено, ползвам елмея, която е животинска сметана с 31% масленост. В една касерола добавям 280 г. от течната сметана, 40 г. захар и щипка сол. Прехвърлям касеролата върху котлон. Ползвам малък котлон и го пускам на умерена сила. Слагам касеролата, разбъркам с една шпатула всичко да се смеси. Ставим касеролата с сметаната и захарта на средна сила на огъня за около 5 минути, да се разтвори захарта в сметаната, но е хубаво да се наблюдава самия процес, за да не кипне сметаната. В случая целим, както казах, да се освои захарта от сметаната и сметаната да стане приятно топла, но не и да забира. След като сметаната се затоплива, спирам котлона, махам касеролата. В една купа съм си подготвил натрошен черен шоколад, около 48 грама. Заливам го с топлата сметана. Ставим шоколада и сметаната за около минута-две. Сметаната разтопи леко шоколада. Разбърквам шоколада и сметаната да се смесят. Добавям и течна ванилия, една чайна ложичка. В случая аз ползвам моята домашна ванилия. Рецепта за нея ще намерите тук горе и долу в описанието. Разбърквам. Финално добавям 3 жълтъка. Хубаво е да добавите жълтъци, след като леко се охладила сместа, в противен случай рискувате да ги сготвите. Разбърквам. Финално минавам сместа през една цедка. По този начин, след това крема ще е идеално гладък. Взем си една не много голяма тъбичка и 4 малки купички. Тези купички или шолички от някои наричани са с вместимост около 100-120 мл. Слагам купички в тъбичката. Тук желателното да има разстояние между всяка една купичка, а не да са така залепени. Наливам сместа. Мой съвет към вас е, когато пълните купичките, не ги пълнете догоре, а до 3 четвърти от обема ми. Финално наливам топла вода в основната тъбичка, около пръст от нивото на купичките. Тъбичката слагам в предварително загрята фурна на 160 градуса за около 25-30 минути, както виждате в средата на фурната. След като съм извадил купички с крема от фурната и ги поставя върху една решетка. Лесен начин да разберете, че вашия крем брюле е добре изпечен. Когато вземете в ръка керамичната купичка и почукате в единия и край, трябва в средата леко да се тресе. Ако се клати целият крем брюле, това означава, че е сурово. Ако вашето крем брюле е нацепено и въобще не се клати при ето такъв допир, това означава, че е препечено. Купичките с шоколадовия крем брюле оставям върху решетката, докато се охладят. След това ги покривам с треш фолио и прибирам в хладилника за през нощта. След около 12 часа в хладилника, така изглежда шоколадовото крем брюле. Поръсвам с захар. Финално с помощта на горелка ще направя този прекрасен карамелен завършик на крем брюле, с който е известен този крем. Може ми да чуете приятния звук от карамела. Време да го опитам. Аз лично мисля, че това шоколадово крем брюле се е получило перфектно. Какво мислите? Ако имате като мен останали жълтъци, но ви е писнало стандартната рецепта за крем брюле, това шоколадово крем брюле е идеалната алтернатива, гарантирам ви. Надявам се тази рецепта да ви е харесала и да ви е била полезна. Ако е така, много ще ме зарадвате, ако харесате това видео,
оставите коментар долу в коментарната секция и го споделите с близки и приятели. Така само с няколко клика и слушам много ви помагате, за което ви благодаря. Чао, нови срещи и ще се видим в следващото прекрасно видео, което съм подготвил за вас.